Здравейте хора, аз съм Данката, днеска качвам нов клип. Днеска ще гледаме смешни клипове. Да започваме. Вижте го това как се кръби. Много е красиво. Сега не е смешно. Мале хора. Как се удари задни? Само как да запозна. Вижте котката се кошпаре. Аллахът! Виж гледа. Аллах Акбар! Бам! Бам! Хедшот! Видя ли какъв хедшот направи? Just follow each other. Yeah. Хора, видяхте ли? Help him. Did I know that was gonna Хора, happen? мисля да набавя още едно. И... Я да видя колко минути стана. Three, two, one. И хора, мисля да приключвам. Дано да ви е харесало. И можете много на втори епизод ще го догледаме, защото иначе нямам време да снимам. Мисля да спирам. Хайде, чао. Абонирайте за мен и си дайте лайка нагоре. Моля ви. Чао.